Месец хартиените рецепти за антибиотиците остават в историята. Електронните им аналози влизат в сила от 1 април. Дигиталните рецепти бяха въведени още през октомври миналата година в опит да бъде сложен край на самолечението. Това обаче затрудни работата на пациенти, лекари и фармацевти. Затова здравните власти направиха крачка назад и дадоха гратисен период до края на март, в който личните лекари могат да избират как да предписват лечението на пациентите си. Стигна ли времето обаче, за да се изчистят проблеми в електронната система? С мнението на фармацевтите включваме Антон Чавдаров. Тони, здравей! Да, здравейте! Очевидно времето не е стигнало, защото съмнения и притеснения за проблеми все още има. Аз съм с доктор Константин Качулев и с Евгений Антонов. Здравейте! Добро утро! Добър ден вече дори! Кажете първо всъщност, господин Антонов, какво е основното ви притеснение след 1 април? Здравейте на вас, зрители на Нова Нюз. Основните притеснения остават ограничени наистина, защото все пак напреднахме в подготовката за обработка на електронни рецепти. Това притеснение, което си стои от край време, че в България режима на предписване на лекарствата е по търговско наименование. Този вариант на изписване чисто в пандемия или в засилена заболеваемост, когато се налага определен вид специално за антибиотиците да бъде засилено изписано, много често свършва в мрежата или след пандемия, след войни и така нататък, все по-трудно се зареждат по-големи количества от антибиотиците, много често може да липсват и със седмици. И тогава какво се получава случва на пациента? Получава се чисто конкретния случай, че лекарството го има в аптеката, в аптеките, дори в мрежата, но точно конкретния търговско наименование на продукта го няма и когато не е разрешено генерична замяна в аптеката, пациента обикаля, бъде му обяснявано, че не е наличен. Създава се впечатлението, че се изписват нещата, които ги няма. Нали? И се създава едно обикаляне и реплициране на проблема и в случая едно усещане, че наистина проблемът е много голям. Само с една малка отметка в електронното предписание е възможно да бъде разрешено генеричната замяна в аптеката и проблема с обикаляне и недостиг да бъде разрешен между пациента и магистър-фармацевта в аптеката. На място в аптеката? На място, да. Да бъде обяснено, че точно конкретното, което е изписано, го няма. Дори може да се консултира пациента в аптеката с колегите дали има оригинален продукт, кой е оригиналният продукт, нали, даже да му бъде дадена алтернатива за по-дълъг или по-подходящ период на лечение. Генеричната замяна, това ли е, което настоявате да бъде позволено, разрешено? И това ли е единственият проблем? Това не е единственият проблем, но така, темата, която повдигнахме, беше проблема с електронните рецепти. Аз много се радвам, че стари играчи, наместили се на пазара, повдигат тези проблеми, значи сме на прав път. Това е решението. Електронните рецепти работят по Здравна каса от повече от една година. Няма там почти никакви проблеми. Проблемите са изчистени. Аз съм убеден, че проблемите и с антибиотичните електронни рецепти ще бъдат изчистени. С тях ще постигнем няколко неща с електронните рецепти. Ще има достъп до антибиотици. Ще се ограничи паралелния реекспорт, износа на лекарства. Въпреки влошените вериги на доставки, това нещо ще е някакво решение за това пациентите да имат достъп. По отношение на генеричната замяна, това, което обясни колегата Антонов, е, че това нещо зависи естествено от волята на предписващия лекар. Но пак се връщам на проблема с веригите за доставки. Тези проблеми могат да бъдат решени отчасти и с това нещо. Това е една политика, която в България липсва. Повечето западни демокрации са въвели изцяло и строго генерично заместване, с изключение на някои медикаменти. Естествено, на трансплантираните болни там е много специфично, там не може да се действа така, защото те са биоподобни лекарства и така нататък. Нали, сега не е такава темата в момента и дискусията.
Така че това е като обобщение, електронните рецепти са правилното нещо, което да се случва, което допълни пациентското досие, което да ни даде качествени регистри на заболяваните в България, което да може да накара здравната каса добре и хубаво да планира своя бюджет, здравното министерство също така да може да погледне данните и статистиката от тези рецепти, кое, как и къде се харчи и начин да се лимитира и реекспорт. А усещате ли отпор за въвеждането на генерична замяна? Естествено, те гостуват във вашите студия, защото кога може да се получи такъв отпор, когато говорим за сектор икономика, когато има някакви интереси. Тези интереси са да може да върват продажбите. Ето това ни е проблема, особено с този 30 и повече години преход, в който здравеопазване на повечето продукти, особено и по лекарско предписание. Сега, с ръка на сърцето казваме, че има и колеги, които продават, естествено, когато имат възможност без рецепта, защото такъв е смисъл на търговският обект. Търговският обект трябва да продава, за да си изхранва, да има по-голяма печалба. Когато обърнем тренда в здравеопазването, когато махнем търговията в здравеопазването, тогава нещата ще се оправят. Това е един от начините, въпреки оставането на търговският елемент в аптеките, да се лимитира точно това търсене на търговецът да продаде повече, за да може да има по-голяма печалба. Всичко ли ще е наред на 2 април, според вас? Да успокоим или да притесним хората? До кое сме по-близо? Всяка една практика има някакви недостатъци. По-близо сме прямо октомври месец до нещата се случват правилно. Апелираме към медицински специалисти, лекари, които изписват тези рецепти и антибиотици да тренират в последващото време. Ако трябва да изписват и на хартия на рецепта и едновременно с електронно предписание, за да може да се изгладат неща, които в последния момент може да се изчистят и от 1 април, като не като на шега, нещата наистина да са си окей. Имаше колеги, които, само да допълня, имаше колеги, които се оплакват наистина, че продажбите в октомври месец силно намаляха по отношение на антибиотиците, поради проста причина, че на пациенти бяха насочени към конкретни аптеки, които не изпълняват електронни предписания. Така че моят апел е и към контролните органи, там където видят завишени продажби на такива прескрипторни с електронна прескрипция лекарства, да засилят своя контрол, да видим точно как пък се отпускат там лекарствата. И само ще добавя позицията на Здравното министерство. За ново там заявиха, че в следващата седмица ще има среща с съсловните организации и информационно обслужване, на която ще бъде направен анализ на хибридния период, както ще бъдат коментирани детайлите по отстраняването на така наречените бъгове. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Продължаваме да следим, разбира се, темата. Сега отиваме